Трите джуджета. От векове се разказват истории за зли мащехи и колко лошо се държат те с заварените си деца. И всички ние вярваме в това, нали? Ето защо тази история е също толкова важна. Имало едно време един търговец на име Питър. Той живеел в едно градче, разположено на върха на заснежен хълм, в малка къщичка с красивата си съпруга и двете си деца, Джереми и Селин. Всичко вървяло добре. Но един ден жената на Питър се разболяла тежко и за жалост не се оправила. Питър останал да се грижи сам за двете си деца. Няколко години живял в самота и след като децата пораснали, разбрал, че има нужда от помощ, за да ги отгледа добре и от партньор, който да е негова опора. Затова Питър се оженил повторно за Саманта и тя станала мащехата на децата му. Селин, трябва да почистиш стаята си. Не е добре да е разхвърлена. А, знаех си! Ти си злата мащеха! Ти влезе в дома ни само преди месец и вече ни караш да вършим цялата работа. Никой няма да ми нарежда! А? Добре, понеже си тук, Джереми, ще ми подадеш ли онзи тиган? Не мога да го стигна. Няма! Мислиш, че можеш да се отнасяш зле с нас в собствения ни дом? Ти си дошла тук, а не ние. Джереми и Селин никога не слушали Саманта. Те се страхували от нея повече, отколкото си признавали. Можеш ли да повярваш? Накараме да изчистя снега преди да се излегна на шезлонга. Не я послушах. И какво направи тя? Даде ти остаряла храна, задето не се подчиняваш. Затова ли с нощи пропусна вечерята? Не. Всъщност, не я послушах и се изтегнах на шезлонга без да изчистя снега. И така дрехите ми се измокриха и трябваше да си облека сухи. Само че... Как смее да ми нарежда какво да правя? О, говори ми. Вчера беше направила торта, за да ме накара да измия съдовете и да почистя кухнята след това. Ти изми ли съдовете? Не те ли накара да търкаш пода, защото не си я слушал? Не. Всъщност, никога не ме е карала да правя нищо. Но какво от това? Няма да я оставим да контролира живота ни. Трябва да се отървем от нея. На другия ден, когато Саманта се върнала от магазина, тя видяла, че цялата къща е разхвърляна. Всичко било наопаки и разпиляно. Мащехо! Джереми не се чувства добре. Моля те, помогни ми. О, не! Какво е станало? Страда от заболяване, което се лекува само с ягоди. Няма такова заболяване. Освен това, сега не е сезонът на ягодите. Мислиш, че те лъжим? Това ли е обичта ти към нас? Знаех, че не те е грижа за нас. Нали си ни мащеха все пак? Деда беше тук, татко, но замина за 3 дни. Джереми, така не се разговаря с майка. Добре, ще отида до пазара и ще потърся ягоди. Не, на пазара няма да намериш. Има ги само на хълмовете трета. Хълмовете трета били доста далеч, но Саманта се съгласила, защото не подозирала, че доведените й деца ще измислят лъжа, за да се отърват от нея. Тю, слава богу, че се съгласи, мащехо. Преди да тръгнеш, ще почистиш ли къщата? Не мога да оставя Джереми дори за минутка. Разбира се, скъпа. Макар да се била върнала току-що от пазар и да й предстояло уморително пътуване, Саманта изчистила цялата къща. Щяло да й отнеме цял ден, за да стигне до хълмовете и още един ден, за да се върне в снега. Саманта си взела хляб за храна и одеяло, за да се топли. Дала указания на Селин да се грижи добре за брат си, без да подозира какво са й подготвили децата. Саманта вървяла през дебелия сняг с часове и когато се изморила... О, палтото ми се е измокрило! Май трябва да го сваля и да използвам одеялото!
Какво? Щом отворила чантата, видяла, че одеялото е скъсано, а хлябът бил покрит с мухъл. Саманта разбрала, че това е дело на доведените й деца. На километри от дома съм, на хълмовете трета. Наоколо няма никакви хора. Как да се върна от дома при децата? Какво да направя? Саманта била толкова съкрушена, че не разбрала кога зад нея проблеснали три искри. Та тя плаче. Ревливите хора много ме изнервят. О, мръдни! Аз ще се заема с това. Кой си ти? Здравейте, госпожо. Аз съм Хейзъл. Това е Сили, а другият е Томи. Ние сме трите джуджета от томагьосаните хълмове. Какво? Съжалявам, опитвах се да поразведри обстановката. Хълма не е омагьосан, но ние сме трите джуджета, които живеят наблизо. Ще дойдеш ли с нас да се постоплиш? След като Саманта се стоплила, разказала историята си на любезните домакини. Те си мислят, че не ги обичам само защото съм тяхна мащеха, а трябва да спрат да вярват сляпо на онова, което чуват. Джуджетата се спогледали и измислили план. Помолили Саманта да им помогне да почистят снега от покрива. Тя искала да им се отблагодари за гостоприемството и веднага се съгласила. Трябва да й дадем от магията за покорство. За каквото и да помоли децата, те ще й се подчиняват. Чудесна идея! Сигурен съм, че ще помогне на децата да осъзнаят своите грешки и да ги поправят. И аз искам да й дам подарък. Щом Саманта изчистила снега от покрива, ягоди! Като забравила какво са сторили Джереми и Селин, Саманта обрала всички ягоди и нямала търпение да се върне у дома. Оставила част от ягодите на джуджетата, без да знае, че магията им е причината ягодите да са озрели извън сезона. Тя усетила, че има някаква промяна. Била по-уверена и силна отпреди. Тихо! Донесла си ягоди! Джереми, вече изглеждаш по-добре. Може би заболяването ти само се е излекувало. Вече нямаш нужда от ягоди, така ли? Не, тоест аз... Джереми и Селин, аз съм уморена. Защо не почистите бъркотията? Странно желание за покорство завладяло Джереми и Селин. И те се подчинили на всяка дума. Двамата започнали да чистят къщата, макар да нямали обяснение защо слушат мащехата си. Чакай, те наистина ли ме слушат? Много интересно. Добре, спрете. Сега пейте. Добре, наказанието беше достатъчно. Кажете ми истината. Защо хлябът ми беше покрит с мухъл и одеялото скъсано? Защото аз накиснах хляба. А аз скъсах одеялото. Защо го направихте? Искахме да се отървем от теб. Ти си ни мащеха, а мащехите не обичат доведените си деца. Макар Джереми и Селин да го казали на глас, осъзнали, че са сгрешили с постъпката си. Майка им щяла да пострада заради тях. Скъпи, когато човек вярва сляпо на нещо, това влияе на него и на всички останали. Важно е да осъзнаваме грешките си и да не вярваме сляпо на всичко, което чуваме. Децата осъзнали грешката си и прегърнали силно своята мащеха. Саманта била достатъчно умна и разбрала, че джуджетата й били помогнали с магията си. След няколко дни се върнала в малката къщурка с мафини, за да благодари на джуджетата за помощта. Помолила ги да си вземат магията обратно, защото не й трябвала повече. Джереми и Селин вече слушали мащехата си не заради магията, а от уважение и обич. Семейството отново било задружно, а Джереми и Селин научили много важен урок. Не се доверявай сляпо на онова, което чуеш.